Здравейте! Малко трудно, но слезах до третия водопад. Трябваше да пресичам реката Вос, но се струваше. Ето, погледнете сега каскадата от трите водопада, каква красота е. Искам да ви въведа в тази красива и невероятна обстановка, да я почувствате. Скалите са хлъзгави, но и да падна мога да плувам. Вече съм на 1 метър от самата вода, даже и по-малко. Какво да кажа? Без думи.